отново сте с предаването. Това е положението. Аз съм Анатолий. Аз съм Александър Нетков. Днес ще говорим за един въпрос. Става въпрос за различните хора. А именно да има или да няма гей парад. На какво мнение си? Аз съм винаги за свободата на избора на всеки един човек. И не ми прави впечатление въобще кой какъв човек, как е избрал да живее неговия си живот. Това специално има хора, които излишно се натоварват или се нервират за това нещо, а въобще не осъзнават, че всъщност мразят хора, които и те са хора, и те си имат чувства, просто от това, че има различни интереси, не е оправдание за да се мрази някой човек. Тоест ти подкрепяш гей парада? Дали специално гей парада, аз въобще не знам каква му е целта на гей парада. Но нямам нищо против гейовете като цяло, не ми пречи, не ми прави впечатление дори въобще. Нямаш мнение. Ако застане някой тук и почне да ми говори, сигурно няма да ми е приятно, но така въобще всеки има право на собствен начин на живот и трябва да се уважава това право. Тук съм абсолютно съгласен с теб, аз те подкрепям. Аз също съм за провеждането на гей парад, тъй като всеки човек е различен. А то ще има гей парад в България ли? Гей парад има доста години. Да, но скоро ли ще има? За това обсъждаме това. Защото не мисля, че скоро има. Добре. Да. Ако не има, той е минал, вече просто не може да се сетва. Но тъй като беше всеки път на гей парада стават боища. Главно тези така наречени скинхед, нали, и ултраси, и хора, които според мен са ограничени за мен, отиват и започват да ги нападат с цел естествено да ги бият. И наскоро пак стана проблем относно това нещо дали да се провежда или да не се провежда. И на мен просто ми е интересно защо ти трябва да пречиш на някой за това, че е различен, ти да му пречиш, че той да се забавлява и да живее нормално, а според него пък ти си различен. Той на теб не ти пречи. Така е. И не мога да разбера защо, примерно, не трябва да има. Това е все едно на поп-фолк обществото. Те го изкарват едва ли не, че те гей паради са, нали, прекалено голяма показност на нещо, което, примерно, большинството не е съгласно. Но хората, ако така и те вече според мен осъзнават, че въобще това нито ги касае и се замислят вече, че и това са хора с собствено мнение и не може, не може да се мразят хора само заради това, че имат други интереси. Да, според мен това може да се разгледа и по малко по-друг начин, ще обърна малко нещата. Феновете на поп-фолк музиката да излезнат на бой срещу тези, които слушат техно и хаос, защото знаем, че има стрит паради, нали, които минават и се представи картината във Варна, не във Варна, не Слънчев бряг, на Какао Бич, нали, се правят такива паради по плажа и така нататък. Представи си там да отидат поп-фолк феновете и да почнат да се бият с тях, защото те са различни, което за мен не е окей. Музиката като цяло не мога да се намеси в такива... Ще го дигнете.